Да, на много хубав резултат. Очаквах го, въпреки че така тайно не желаях да им казвам на момчетата. Очаквах поне 3-0 и се получи най-важното, че на 0 завърши. За съжаление пак контузии. Пак контузии, двамата контузии ни бяха ССК, сега още една контузия, просто това е много пагубно за нас. Надявам се поне един от тях да се оправи за реванш. Имахте притеснения, силен отбор на Ботев, обаче те май също си имали доста притеснения от нас и се оказаха прави. Да, доста места това, което имахме като информация. От едно място, че са много силен отбор, от друго място, че са преодолим. Разбрах, че не са нищо страшно, момчета го показаха. Комфортен аванс, едва ли ще ги подцените обаче там? Абсолютно, аз съм ви казах преди матча, че този матч има 4 по времена, изиграхме 2, има още 2 да изиграем. Ще е срамно, ако този аванс не си го запазваме. Апетит идва сядането, следващата цел? Достигнахме финалната четвърка, там вече момчета няма какво да губят, могат само да спечелят и аз съм убеден, че ще направят всичко от себе си. Имат нужния кораж, имат и качествата, така че от тях зависи. Успех! Благодаря.